Сега ли го звук? Не, изчакай. Сега. Ма какво ще да говориш? Като кажа здравейте. Добре. Здравейте, хора! Сега. Ние сме Just Have Fun. Така както ви обещахме миналата седмица, тази седмица ще направим видове момчета, както виждате вече от заглавието. Ако искате такъв спинър или нещо подобно, може да си купите от Озон. И за да го вземете още по-ефтин, може да използвате нашия код. Макар че те по принцип са си ефтини спинърите. Но с нашия код станат 10% по-ефтини. Така че използвате кода JHF5 при покупка на спинър или каквото и да е било. Днес сме избрали така по-забавните видове момчета, нали не... Има и други естествено, но... Има още много видове, но ние избрахме по-срещните, по-забавните и така нататък. Решихме като за първи вид да започнем така по-класическото, както миналия път, а именно батката. И за тези, които не знаят какво е батка, Мони. Това обикновено са момчета, които си мислят за супер нацепени, голямата работа, богаташчета, носят адидасче, имат айфончета. Тези вид момчета по принцип излизат от град Бургас, но са разпространени из цяла България. Бай, човек, викам му, ай маняк, ти лек ли се? Да, викам му, бай, ху, ай батинка, че школа тренирам тук сега, баници, да не знаеш. Ай, батинка, ай, чао. И от батката преминаваме към неговата противоположност. А именно по-така срамежливите момчета, които обикновено не могат много да говорят с момичета. Особено момичета, да. най-вече момичета. И в някои от случаите тези момчета са и някакви гении, които знаят супер много, което няма нищо лошо, но те се правят малко по-така. И заекват най-вече като говорят, всяки проблеми почат се. Да. Коста Тошев. Здравей, Жаклин. Знаеш какво не е нашата по история? Не, ще ти кажа много по-интересен факт. Всъщност, истинското име на Батман е Брус Уейн и той става Батман, когато родителите му умират, биват заследени на улица от убият и пада всъщност в една пещера с много прилепи после и той става Батман с псевдонима Батман. Много по-интересен факт е всъщност, че истинското име на Супермен е Кларк Кент, но всъщност той е от земята и всъщност е Кал-Ел и когато е заревява и тя... Ташко, аз питам за нашата по история. Не знам за вашата по история, мен ме оформиха първи срок. Добре, си се пак. Трети вид са момчетата, които изобщо не слушат приятелките си, докато те обясняват скучни работи за деня, как им е минало, за проблемите си, защото по принцип момчетата говорят само това. Не е вярно. Нищо го. И ти казвам, че бях в мола Стифани и обиколих абсолютно всички магазини. Бъй, колко е бързо това. Дали ако го допра до главата, ще ме заболи. Ау, това заболява. Ако го сложа в микровълновата за малко, какво ще стане? Дали ще получи супер сили? Трябва да го пробвам. Обаче чекаме на събой и слушаш ли ме? Да. Четвъртия вид момче е фъкбоя. Всяко момиче трябва да се пази от тези момчета, защото те са опасни. Тези момчета правят мюзикали, които си мислят, че са секси, но са смешни и се зарибяват много момичета. Така че момичета, моля ви, стойте далеч от тези момчета, те са опасни. Да, Мими. Тук съм, карам колата. Как си, любов моя? Тук. Да, ходих с приятели до църквата.
Помагахме на бедните. Да, хубаво, да, чакай. Ще затварям, защото влизам в задръстване и ще това след малко. Ало, Гери? Чакай само, че правя лицеви опори. 99, 100. Тренировката за днеска, Гери. Да, бе. Как си? Супер съм аз. Кога са ви? Хубаво. Ай, чао, чао. Пети вид са малките големи. Това са малките момченца, които от сорта на 4-5 клас, но се мислят за много големи, псуват, говорят така, брат! Брат! Дам ли това? Дай, брат! Ай! Топчики бабче, smoke weed every day! Рядом ми е вкъщи, бебчо! Матки буби, да! Написай домашната за утре! Каква домашна? Бали го мата, то пети клас, бе! Точно така! Пети клас са за губиняци! И това беше от нас за днес. Ако ви хареса, може да дадете палче нагоре. Също така да се... Палче нагоре. Направих така. Какво е така? Напротив. Може да дадете палче нагоре, да се абонирате за канала ни. Също така може да пишете долу в коментарите вие кой вид сте или на какви други видове сте попадали, тъй като да... Има много. Хора, четем ви коментарите, може да не отговаряме, но ги четем. И също така да знаете, много ви обичаме. Вижте нашето сърце. И ще го на сърцето на мама и татко. Махни, никой не го пука! До скоро! Обичам двете. Не, аз съм. Аз искам. Махни се, де!